Има седми трофей за теб с Мариса. Ти си единствена състезателка, която има пълен комплект от трофей с Мариса. Какво е изживяването? Нямаш ли проблеми в турнира? Нямах проблеми. На отделни моменти така отпускат на малко педалите, но след това бързо се върнахме. Смятам, че се слушам от тази вече сме, да не кажа и две класи на Бухаре, за да спечелим. Следващия сезон амбициите в евротурнири ще бъдат по-големи, със сигурност. Ти лично къде смяташ, че отбора в следващия сезон може да класира в евротурнира?